Всяка година, когато слънцето започнеше да стапя асфалта, аз пристигах при баба на село. Тя ме посрещаше с усмивка, в която имаше повече любов, отколкото целия свят можеше да побере. Гладна ли си? Питаше и влизаше в кухнята. Изпичаше чушки, загряваше тигана, сипваше щедра лъжица олио и чушките пържеше, докато започнат да ухаят на огън и лято. Слагаше яйцата и поръсваше с сол. Бъркаше, а аромата ставаше толкова съблазнителен. Когато всичко беше готово, изнасяше стария тиган и поръсваше с магданос. Ядях с хляб, правен от нейните ръце. И до днес, когато помириша печени чушки, се връщам там, с тигана пред мен и баба, която готвеше с тайна съставка, дето не я пише в нито една рецепта. Обич.